По-добре чуеш моята история. Моята е по-интересна. Глупости. Бар, бе, чуй, бе. Значи, като студент нямах абсолютно никакви пари. В гимназията си беше по-добре. Поне си ми даваха всеки ден, пък и палтото на баща ми беше винаги наблизо. И в дънките му имаше повече. Баба ми казваше, моето момче може с 2200. Ти ми дай твоите 200, се оправи с моите 2. Толкова нищо не можех да правя, че попаднах на строеж. Бригадира се чуеше какво да ми даде, за да не ме убие. Почва и тая ограда, моето момче. Почнах аз, беше страшна тегоба. През това време хората вдигнаха блок. Добре, че го вдигнаха да ми пази сянка. В крайна сметка спечелих някакви пари, отидох на море. Това ми беше главната цел. Тогава имах много малко цели. Сега пък стана абсолютно безцелно, абсолютно всичко. Говоря ви ги тия работи, за да направим едно добро. Споделете историята ми, защото всяко гледане на това видео ще помогне за кампанията на Holiday Heroes и Viva Credit за подпомагане на 5000 семейства в нужда да посрещнат великденските празници, както се посрещат празници.